Сега ще ви покажа как направих тези бързи и лесни бонбони без печене. За основата използвах бисквити без захар, крема сирене и малко мед. След като оформя бонбоните, част от тях потопих в черен шоколад с орехи, а другите овалях в кокос и какао. Накрая ги оставих за малко в хладилника и станаха супер вкусни.